Ярвовски снахи, Трендафила Иванова, Кула Любенова, Спаска Чичанова. Народно читалище Свети Свети Кирил и Методи 1928, село Ярлово, община Самоков. С ръководител Мария Георгиева. Те ще изпълнят Змей прелете. И след това изпълнение в дует на Ягода Диканчева и Любка Спасова. Те ще изпълнят Девойка се на слънце молеше. Слънце молеше, зайди.